Какви нови правила се готвят банковия сектор в Европейския съюз? Ще има ли премахване на такси? Какви са прогнозите за кредитиране на бизнеса? Това е темата ни днес. Вие сте с Investbook, аз съм Таня Кръстева. За да дискутираме тези и други въпроси, сме поканили Цветан Крумов от адвокатска кантора Шонхер и Борис Димитров от Кредит Навигатор. Здравейте! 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 Първо, господин Крумов, да ни разясните какви са най-новите европейски директиви в областта на банковото кредитиране? На европейско равнище има общи норми за банковото кредитиране в директивата за кредитните институции, която регламентира дейността на банките, но общия принцип при кредитните договори е, че господства принципа на свободата на договаряне. Доколкото някои категории кредитополучатели, като например потребителите, нямат достатъчно познание и финансова сила да преговарят на равноправни начала с банките, има и някои специални директиви, каквато е директивата за потребителския кредит, която е действаща и имплементирана в България. Миналата година комисията публикува и проект за нова директива за потребителските кредити, обезпечени с жилищни имоти, която все още се обсъжда и, така да се каже, на фаза проект. Не се знае какво ще стане с нея. А има ли идея да бъде отменена и таксата за предсрочно погасяване при ипотечните и при бизнес кредитите? Преди това накратко само да спомена, че таксата за предсрочно погасяване е на практика предварително уговорена неустойка за банката за вредите, които тя търпи от предсрочното погасяване на кредита. Защото банката, за да предостави кредита, взима паричния ресурс от свободния междубанков пазар, където се задължава през определен период от време да плаща определена лихва. Когато кредитът бъде предсрочно погасен, банката трябва да продължи да плаща лихвата, която се е задължила при набирането на финансовия ресурс, и нейните вреди се изразяват най-малко в разликата между размера на лихвата по междубанковите кредити и лихвата по депозитите, тъй като върнатия паричен ресурс, тя може да го вложи на депозит. По принцип, при големи бизнес кредити, където кредитополучателите са в сравнително силна позиция да преговарят, се уговаря доста прецизен механизъм за изчисляването на вредите на банката при предсрочно погасяване. Но при малки кредити, каквито са повечето потребителски кредити, обикновено банката фиксира твърдо определена наказателна лихва за предсрочно погасяване, например 1, 2, 3% от стойността на върната. Но сега с новия закон за потребителския кредит тази такса за предсрочно погасяване отпадна. Да, за потребителски кредити, които не са обезпечени с ипотека и са в размер по-малко 147 000 лева и трябва освен това да се уточни, които са с плаваща лихва, каквито са, разбира се, 99% от кредитите, тъй като банките не отпускат, особено на потребители, кредити с фиксирана лихва. Но готви ли се промяна за ипотечните кредити и за бизнес кредитите? За ипотечните кредити... Да отпадне тази такса за предсрочно погасяване. Да, за ипотечните кредити, отпуснати на потребители, в проекта на директива, който, повтарям, се още не е действащо право на Европейския съюз, се предвижда държавите членки да определят определени условия за предсрочно погасяване на кредита, като общия критерий е те да не бъдат прекалено тежки за потребителите, които връщат предсрочно кредита, като едно от възможностите държавите членки да въведат право на обезщетение на банката, което обаче трябва да бъде справедливо и обективно изчислено, което в известен смисъл ще коригира сегашната практика на твърди проценти,
Но пак повтарям, това е проект и не се знае дали въобще ще стане. Да, ще влезе в сила. Господин Димитров, какъв беше ефектът от влизането на закона за потребителския кредит в сила и отпадането на таксите за предсрочно погасяване при потребителските кредити? Така удариха ли банките и как ще им се отрази пък едно евентуално отпадане на таксите при ипотечните и при бизнес кредити? Ами, закона за потребителския кредит влезе в сила 2010 година. От тогава, по наше наблюдение, определено това повлия добре пазара. Самите кредити станаха много по-лесно разбираеми за клиентите. Много по-лесно те могат да се ориентират в своята лихва, такса. Банките вече имат ангажимент всичко това предварително, преддоговорно да се представи като информация на клиентите. Също така, посредством годишния процент на разходите, клиентите могат лесно да сравняват кредитите и да избират тези, които са с най-изгодни условия за тях. Това като цяло принесе за по-голяма конкуренция между банките, което пък от своя страна доведе до понижаване цената на тези кредити, говоря и като лихви, и като такси. По отношение на, просто само и да допълня, все още има кредити, които са за някакъв период с фиксирана лихва. Тоест, ако аз изтегля потребителски кредит за 10 години, първите една или 3 години лихвата ми е фиксирана и погася кредита предсрочно в рамките на този период, дължа такса за предсрочно погасяване на банката, така че по отношение на ипотечните кредити, трябва да кажа, че те така не, че повечето оферти в момента на банките са без такса за предсрочно погасяване, със собствени средства обаче. Така че тук отново водещия момент е конкуренцията между самите банки. Така че понижаването и отпадането на тези такси води до подобряване въобще като цяло ситуацията на пазара на кредити. Ако са със заемни средства, таксата за предсрочно погасяване в какъв размер се движи? Значи тя варира, да кажем, грубо е между 0 и 5%. Сега някои банки имат оферти, оферти вървят кампании. Стандартно една банка може да има такса 5%, но в определен период от време да намали тази такса на, да речем, 3% след третата година. Така че продуктите и офертите на банките са много, има голямо разнообразие на пазара. Клиентите могат да се ориентират, кое за тях е важно да няма такса за предсрочно погасяване, да речем за сметка на по-висока еднократна такса или по-висока годишна лихва или някаква задължителна застраховка, или да имат такава такса, било то и минимално. Лихвите са доста чувствителна тема също. Има ли текстове в Европейската директива, които да се отнасят до лихвата и до това как би могла тя да се промени? По време на кризата този въпрос се повдигна, защото доста банки еднократно повишиха, т.е. едностранно повишиха лихвите по кредитите. Да, има общи текстове, забраняващи неравноправните клаузи в директивата за защита на потребителите. Само да поясня, това е по-общ нормативен акт, който се отнася за който предоставя защита на потребителите по всякакъв вид договори. По-рано споменах директивата за потребителския кредит, която изключва обезпечените с ипотека кредити, но един обезпечен с ипотека потребителски кредит би могъл да се ползва от защитата по закона за защита на потребителите и в частност забраната за неравноправни клаузи. Вече има и едно българско съдебно решение, поне на мене ми е известно едно такова, на Софийски районен съд от миналата 2011 година, с което се приема, че едностранното повишаване на лихвите от страна на банката посредством повишаване на така наречения в договора базов лихвен процент е противозаконно, тъй като нарушава забраните за неравноправни клаузи. Причината съда да приеме, че е налице неравноправност между страните, е, че метода за изчисляване на така наречения базов лихвен процент не е достатъчно добре определено от банката и съда приема, че
в този случай на практика банката повишава лихвата без да има договор на основание. С други думи, съда игнорира наличието на базов лихвен процент в договора и счита, че това е неравноправна клауза, съответно, че е нищожна и банката е била осъдена да плати надвзетите суми в повече от предварително уговорения размер. Господин Димитров, след като авторитета на референтната лихва като либора беше изгубена, какво може да се разчита сега? Това не е никак лесен въпрос. Сега, дали изгубена или просто е накърнена, факт е, че тези индекси като либор и юрибор, те зависят от показатели, които показатели в своята им всъщност и детайли, предполагам, не са много хората, които ги разбират. Тези индекси също така могат да бъдат и манипулируеми. Ясно, че винаги ще има хора или организации, които, когато риска е занижен, т.е. контрола върху определянето на тези индекси е занижен, те ще се опитват да печелят от това. В същото време, за съжаление, към момента не съществуват някакви други по-добри, обективни и изчерпателни индекси, които да определят цената на парите. Така че и за в бъдеще ще трябва да разчитаме на тези индекси, освен ако не се измисли нещо ново, а междувременно просто трябва да разчитаме, че и да се надяваме, че органите, които следят за правилното изчисление на тези индекси, т.е. органите, които следят за това нещо, ще взимат навременни мерки и да не се стига до такива изкривявания и натрупвания в времето. Но за сега на тях можем да се уповаваме. Всъщност темата за формиране на лихвите така излезе на дневен ред, след като започнаха да се повишават плавно. Всъщност имаше и период на задържане на лихвите. Сега в момента каква е ситуацията? Вече дългоочакваното намаляване на лихвите случва ли са нивата от предкризисния период, достигнати ли са и при кои видове кредити? Нивата дори при редица кредити са и минати и то към добро. Тоест в момента цената на кредита е по-ниска от тази, която беше преди 2009 да кажем. Факт е, че след 2010 насам започна едно постепенно понижаване на лихвите и говоря не толкова като лихви, а като цена на кредита. Знаем, че цената се формира не само от лихва, от еднократна такса, годишна такса, месечна такса, застраховки и така нататък. Като цяло цената пада, хубавото е, че това се... В един период понижаването на лихвите се компенсираше с повишаване на редица такси. Да. То не толкова с повишаването, може би някои банки повишиха, други пък включиха допълнителни продукти или услуги, които клиента трябва така, да си купи, казано образно, от банката, но така не че като цяло цената пада. И това се наблюдава от 2010 година насам. Тенденцията е трайна. До голяма степен това се определя от засилената конкуренция на пазара на кредити, защото знаем банките, това има основната част на основния бизнес е да отпускат пари. В същото време клиентите не са толкова много, новите клиенти става въпрос, така че пазара е отново водещ и с цел банките да задържат своите клиенти или пък за да привлекат нови клиенти или ако може и от друга банка, постоянно подобряват своята оферта, от което в крайна сметка крайният потребител печели. Да, след малко ще коментираме дали падащите цени влияят върху съживяването на кредитирането. Но не само в България малкият и среден бизнес се нуждае от свеж ресурс. Британските малки и средни компании също се намират в тежка ситуация. Те се нуждаят от капитал, за да могат да вървят напред, но често достъпът им до банков ресурс остава заключен. Британският министър на търговията Винс Кейбъл има решение на проблема. Нека да видим повече. На годишната среща на либерал-демократите министърът на търговията на Великобритания Винс Кейбъл съобщи новината. Властите обмислят учредяването на нова банка, насочена изцяло към малки и среден бизнес. Нуждаем се от нова британска търговска банка с чист баланс, която да разшири кредитирането към производителите, износителите на компании с потенциал за растеж. Тези фирми, които са силата на нашата икономика. И аз отговорно заявявам пред вас, че ние ще имаме такава финансова институция. За целта са предвидени 1 милиард британски лири. Кейбъл се надява, че цифрата може да достигне до 10 милиарда паунда при сътрудничество с частния сектор. Очаква се новата кредитираща институция да е факт до година и половина. Продължаваме да отчитаме тенденцията, че 4 от 10 наши членове, които кандидатстват за финансиране, са отхвърлени. Това определено е грешен подход.
Политически погледнато, новата банка е плюс за либерал-демократите, затворени в нелекото коалиционно управление с консерваторите. Предложението получи и одобрението на консерватора и министър на финансите Джордж Осборн. Британските данъкоплатци обаче вече наляха милиарди лири за спасяването на банките при последната финансова криза и едва ли биха приветствали загубата на още пари. Господин Димитров, в предаването ни преди дни представители на бизнеса споделиха, че вече има по-активен диалог между кредиторите и тези, които желаят и търсят заем. И особено за средствата по програма Джереми за заемите за малки и среден бизнес. Има ли такова съживяване? Усеща ли се така по-голямо оживление? Ами да, както казах, вече последните година и половина, две дори, определено има съживяване на пазара. Всяка 2012-та... При бизнес кредитиране. Говорим за бизнес кредитиране. Така или иначе, бизнеса от 2008 година сам или 2009-та началото, когато, да кажем, кризата започна да се усеща най-силно, към момента вече минаха повече от 3 години. Така че... Да, но доскоро представители на бизнеса се така оплакваха, че няма достъп до банковия ресурс, тъй като изискванията към тях са много високи. От друга страна, банките отговаряха, че качествените проекти, нали, нямат проблем да намерят такъв банков заем. Да, така е. Определено за качествените проекти банките са винаги с широко отворени врати и хубавото е, че за тях в момента дори по-евтино да набавят кредитен ресурс, колкото да речем преди 2 или 3 години. А относно рисковата политика на банката за финансиране и отпускане на нови средства, в крайна сметка всички видяхме, че безразборното отпускане на средства не е добре за никой от страните, нито за банките, нито и за крайните потребители, защото това води неминуемо до увеличаване на цената на ресурса при евентуални проблеми с обслужването това на кредит. Това се вижда, да, при лошите преструктурирани кредити ще се запази ли тенденцията поне леко да се свива техния ръст? Дори в последния месец, ако не се лъжа, имаше леко свиване, намаляване на лошите кредити при потребителските такива? Ами, отново надяваме се да се запази тази тенденция, защото от това нещо спечелят най-вече потребителите, тъй като, както знаем, при просрочените кредити банките са длъжни да заделят провизии, които пък като цяло скъпява ресурса им, било то за нови или за стари клиенти. Аз лично мисля, че с времето банките доста подобриха своите практики по събирането на просрочени вземания. От друга страна, а пък да се надяваме, че клиентите, които и говорим и като физически и юридически лица, които изтеглиха кредити преди 2008 година, за тези клиенти, които тогава не са се направили добре, пресметнали своите рискове, в момента са излезли наяве, така че от тук насетне няма да има чак толкова увеличаване на броя на лошите кредити. Господин Крумов, има идея за въвеждане на 10 годишна абсолютна давност за всички задължения на физически лица, в това число и банковите. Как гледате на тази идея? Значи, първо трябва да се уточни, че все още няма дори проект за изменение на закона, както вие се изразихте, само идея. Но според мен 10-годишната абсолютна давност, ако бъде въведена, трябва много внимателно да се обмисли, тъй като въвеждането и на практика означава, че може би с две думи само да изясна какъв е правният режим на давността в момента. В момента вземанията се погасяват с 5-годишна давност, освен ако не става въпрос за някои специфични вземания, които се погасяват с по-кратка давност, а именно 3-годишна, например, периодични вземания за наем. Например, при влизане в сила на съдебно решение или при започване на процедура по принудително изпълнение, давността се прекъсва и започва да тече нова давност, която е със същия период, който е била предишната. Като такова прекъсване има при всяко едно действие по принудително изпълнение на вземането. С други думи, ако кредитора не е в състояние да се удовлетвори от един имот, той може да насочи принудителното изпълнение върху друго имущество на длъжника или върху имущество, което се появи в последствие. И
по такъв начин действително процедурата по събиране на вземането може да се проточи много повече във времето от 10 години, каквато идея има в момента да се въведе абсолютна давност. Ако обаче се въведе такава давност, има опасност недобросъвестни длъжници да се укриват с цел да не може да бъде започнато изпълнително действие срещу тях и по този начин на практика да усуетят събирането на вземането. Евентуално, ако се въведе единствено за потребителските кредити, може би там има известна логика, но като цяло, според мен, не е разумно да се действа на парче, като се въведе една норма за 10 годишна абсолютна давност. По-скоро би следвало да се помисли, според мен, за цялостна концепция за фалит на физическите лица. То се мисли от доста време върху тази концепция, но явно са решили, че така ще е по-лесно и по-бързо ще се случат нещата. В крайна сметка, за недобросъвестния длъжник, който, на чието вземане не може да бъде събрано, следва да има някаква санкция. Института за несъстоятелност на физическите лица предвижда за такива лица, които са изпаднали в несъстоятелност, да нямат достъп до банково кредитиране в определен период в бъдещето, да не могат да вземат определени длъжности или да упражняват определени видове професии, и такива санкции биха действали стимулиращо за длъжниците все пак те да изпълнат, а не да се укриват, каквато в момента порочна практика има. Лица, които без съмнение разполагат с достатъчно финансови възможности, на практика използват луксозни имоти, автомобили на лизинг, получени от офшорни дружества, лизингодатели, които са на практика техни, но върху имуществото, което те ползват на лизинг, не може да бъде започнато принудително изпълнение. Господин Димитров, аз ще ви питам за една друга идея, която така получи гласност преди време в публично пространство, именно да се тя намери последователи за мрия в зародиш, а именно да се обложат лихвите по депозитите. Кои са положителните и отрицателните страни на едно подобно нещо? Ами тази идея, според мен, не напразно си умря в зародиш. Сега този въпрос не е никак лесен и ясно е за всички икономисти какви биха били положителните страни. Става въпрос за едни пари, които седят някъде замразени. В същото време всички се оплакваме, че потреблението е свито, а без потребление няма как да има ръст и така нататък. Но според мен нещо, което е важно да се вземе в предвид е, че не всички хора имат тази финансова грамотност и знания, че да могат постоянно да инвестират, и то говорим примерени инвестиции с претеглен риск, или да потребяват без добре направена сметка. Така че ако целта е да се обложат доходите от лихвите от депозит, за да се стимулира населението и бизнеса не да спестява пари, а да потребява, това е. А тук сме изправени пред опасността и в един момент хората да изгубят и тези средства поради непримерени стъпки и инвестиции. Така че в крайна сметка това е въпрос на индивидуално решение. Дали човек да потребява или да спестява. Нали, при всички случаи идеята за облагане на тези лихви е точно това, да стимулират хората да потребяват и бизнеса, да потребява и да инвестира повече. Така че не, нали, има ползи и от това да се потребява, но в същото време има и риск. Повече, че депозитите непрекъснато растат при нас. Ами, дали това е спестяване на домакинствата или на фирми, чието менеджери влагат средствата на фирмата под формата на лични депозити? Така е. Тенденцията е такава, именно защото явно бизнеса не вижда все още перспективите, не се чувства спокоен да инвестира. Рисковете за тях на този етап не се заслужават. В крайна сметка, може би това е по-добре, отколкото пък да, пак се повтарям, да имаме едни непримерени инвестиции, след което пък да доведе до фалит на дружество или на домакинството. Благодаря ви на двамата за коментарите.
Това е от нас за днес. Ако има теми, които искате да видите в предаването, пишете ни във Facebook или на нашия имейл, който виждате изписан на екрана. Всички издания на предаването може да гледате на нашия сайт. Останете с телевизия и радио България On Air.